вече, приятели, тук нататък вече ще качвам всеки петък, нали? Миналото видео пак в петък, миналия 10 ден беше. Сега ще снимам и видео на Stumble Guys, да го пробвам да се играе. И ако ви хареса видеото, да оставите по един лайк. Ето. Да направя лайк. Един лайк. И един лайк, subscribe. Заради що са видео. Ето, заради ми отне 20 минути. И хайде, спонжеба. Добре. Виждам каква е тая игра. Stumble Guys. Втория лабиринт ще го направя с клавиатура, ще правим, защото има Bluetooth клавиатура. Хайде бе, скачва един тълбия. Значи трябва да спечеля. Това се казва Stumble Guys. Вече ще падам. Yes. Ебе! Yes! Аз печеля. Рут over. Няколко трябва да махнат. 16 махнаха и 16 останаха. Да. Чисти. Загубя. Добре, имам някакви корони. Само тя е взела. Идвам. Трябва да дистанционно да взема материите за тук.
Използвай твоята дебитна MasterCard Wildlife от банка ДСК и може да спечелиш. Това е от играта. За първи път така ми се случва, ама реклами. Вязаш лейдър и такова с другата батерия. Сега идвам. Сега чакаме да извадите другата батерийка. Ето, дами и господа, имаме и другата материя. И сега отивам към бутата, малко ще забавя, ама нямам. Сега идвам, трябва да го натисна това за пауза. Ето, продължаваме видеото. Сам да се науча къса играе с клавиатура. Ако нещо не мога да го играя, извинявайте, ама не съм го играл на компютър. Какво става, бе? Що не работи? Тръгна. Аз то падна. По-хубаво. Yes. Давай, ще го дам. Ще го дам. Аристотел! Колко пъти вече гора? Betano.bg. Твоята игра на друго ниво. Хазартът може да предизвика зависимост. Бъдете отговорни. Бъдете отговорни. Да започваме пак тази игра. Да някой ден да ми са падни нещо да мина, па за другите да е тимно. Кой е това?
Значи, ама тая игра не ме харесва, ще се друга и ще се видим пак. Хора, включвам се за малко, ще играем Майнкрафт. Играл съм я, но не съм я играл на телефон. И сега се включвам, като е стерео. И новата версия 1.20, като виждате, и ламата е там. И айде, сега ще чуем. Ето, драги зрители, почна Майнкрафт! Ето. Долу пише, че е готово. Аз го нарисувах. Махкам го сега. Аз съм бил тук през 2010 година и си спомням, че... Ето, това е Майнкрафт. Коса са. Не. По-нагоре е имало срутване, в което се... Пак неща почват тук. Почваме да гледаме. Всички снимки, защото се говори за крушунските разпади, а през другия кръг ще стигнете до горната пещера. Той обаче ще ви помогне на участване. От пещерата се намира Ето, драги зрители, това е новата игра. Майнкрафт 1.20. Трябва да го нарисувам, като пише 1.20. Реално, вътре е по-скоро дупка, няма нищо интересно. И сега натискам да пише 1.20. Разбра се вече. И сега влизаме. Ако се питате защо кашля, преди няколко дни се разболях от нещо, ама не знам от какво. И гласа ми беше променен, ама сега гласа паси ми е същия като миналия път, дето от видеото. Ама още съм болен. Май да създаваме нов свят. Тук моя вратовчет свира на китара. Това е братчет. Продължавайки още нагоре, се стига и до пещерата. Братчети сме, ама само прекъсваш като снимам. Добре. Хора, няма нищо. Само да ви кажа една тайна. Не бе, шугувам се. 21 години. Да, храня го в устата на беби, а па той е на 20 години. И е само гледа. Ко бе? Уж викаш, че са 20 години се правиш, па още искаш да храна в устата. А? Абе, какво правиш, бе? Няма да храна. Госта, бе. Разширени шамарчета. Ха-ха. Знаете ли, че старите столици на България са по-напредни за времето си от редица градове в Европа, включително и Париж. Десетите идвали, гледали с посещение, ще ги наричаме каменните градове на България. Как са построени? И така, на мен ми е по-лесно. Ей така. Аз съм Слава и днес отново се оправяме на едно
държава. Пригответе се, защото ще посетим първите две столици на България. Добре укрепена Етапа са бе. която според някои се Не съм аз. Това е мой братовчет Пърди. Само Пърди. И на 20 години му сменям още памперсите. И защо будят някакви история? Останете докато да разберете. Днес пътуването ни връща през 681 година, когато Чакаме България заради рейда. държава от Византия, или по-точно източната Римска империя. Тогава Аспарух основава Плиска, първата наша столица, за която всеки българин е чак по-малко. Намира се близо до град Шумен. Днес има историко-археологически резерват, който може да посетите. Място пълно облагородено, пътищата са добри и има парки. В продължение на цели 2 века, от 681 до 893 година, това място тук е било културен, военен, И къде е рейда? и най-вече политически център на новосъздадената държава. Малко хора знаят, но Плиска е сред най-внушителните паметници на градостроенето по това време в цяла Европа. Сашо търса карта. 23 квадратни километра и тъй като преди малко взехме Париж като пример, О, 900-та година аз не съм се направил на Креатив. В пазар вагон от вас. именно по тази причина, че е направен изцяло от камък, Плиска се смята за Ето. символ на средновековното строителство. Не само обаче размерите му са смели. Самото положение на града било сравнително уязвимо. По това време столиците на държавите са били строени някъде с естествено поне от едната страна. Било то хълм, река или пък море. Първата българска столица обаче е изградена на абсолютно равнинен терен, открит от всички страни. Смята се, че самата дума Плиска има славянски корен и се превежда като плоско, равно място. Защита все пак е имало, и то доста сериозна. Бил е изкопан ров с широчина 10 метра, дълбочина 7 метра, но най-впечатляваща била обиколката му. Над 20 км. Той е защитавал така наречения външен град, мястото, на което обикновените хора живели и работели. В сърцето му бил разположен вътрешният град, включващ Ханския дворец и административните сгради. Естествено, в стени с дебелина от близо 3 метра и височина 12 метра. В момента стои до една такава, възстановена до 6-тия си метър. Представете си толкова. Интересното е, че най-малкият за града идват от византийски хроникьори, които го описват при превземането му в 811 година. Тогава всъщност разбираме и за дворец, който е разполагал с канализация, водохранилище и модерни бани. Може да видите строгата му геометрия и разпределение на въздуха. Къде е това бе? Само лъжат. Само лъжат. Чая на карта, къде са? Крумовият дворец, състоящ се от 4 клетки, е наистина внушителен. Той е близо 5 дека. За съжаление обаче е разрушен при превземането. След тези събития Плиска възкръсна и започна мащабно строителство по времето на хан Муртаг. Именно тогава е по-голямата града, която виждаме днес. Неговият дворец е позволителен етажен. Все още може да се види с мястото за архитектурата на град е била изключителна. Строяло се с каменни блокове и с съвременни културни пропорции. Плиска се превърна на средновековието.
ясно личала сложна канализационна система, екрани виждате, и от по-добро отопление. Тези години е било върховно постижение. Само на няколко сградата с пол се намира и друга ценна постройка. Този басейн е хранилището на град. Виждате, че всичко се е правило с смисъл. Едно от най-интересните в старата столица е спортна площадка. Както виждате, тя е 1,60 м надолу и трибуни на камъни. Размер 35 на 30 м и най-такъв практикува. В момента е подновен за консервация. От близка за най-важното процес е покръстване. Не знам. Се намира в момента, но и най-вече от голямата базилика, намираща се съвсем наблизо. Хайде да ви покажа и нея. От вътрешния град до нея се стига по асфалтов път. На него има и такъв от времето на хановете. След кратка разходка пред вас ще се разкрои най-големият храм в Европа до 17 век. Смята се, че единствената базилика на Свети Петър в Ватикана чак през 1629 година го измества от първото място. За да си представите мащабите, ето на име между масивните стени. Базиликата е била 100 метра, до 30. Имала е обширен надпил и същинска черква. Има лек спор за това, върху какво е построена тази базилика. Върху езически храм преди покръстването, а друг е именно мавзолей на владетел. Все още няма единодушие по този въпрос, но по последни данни тук е имало мартириум на първия български мъченик – Свети Боян, първородният син на Хано Буктар. Ще видите останки на кръстовидна структура, която накива мястото, на което се предполага, че Боян е пребивавал. Иначе базиликата е била наистина огромна. Абе, стига ми дърпай телефон. Айде махкай се от тука. Мириша, миривеш, айде пътекти. Той се намира в единия край на вътрешния град. Всъщност е задължително да посетите, за да се потопите в историята и да видите изглеждало всичко. До базиликата има и пресъкнало аясмо, което се свързва с едно мистериозно предсказание. Има легенда, че когато от многото влияе, то България ще тръгне по правилния път. Чакаме. Който аз? Но като гледам нещата, не съм много добре. Падъкът не се започва след като столицата е преместена и Преслава. Така цялото това място е му и отворено, като ръбръща. Тук обаче най-мистериозният на България. Това е близка. Звезда с 7 лъча, всеки с иронически надпис и е разчетен до днес. Я кажете долу в коментарите, вие събирате ли печати с национални обекти? Трябва да знаете, че близка е до номер 56 и може да се вземете в музея или при касата. Трябва обаче да излизате от 40 по запад, посетим следните митници. Отново, пътища и резерватът е много подобен. Спотнала. В момента са в южната половина, вътрешния град на това. Трябва да вземем карта. Все още
Сменена и Ферари. оттам в себе си символ. Местото религиозни подбуди. Града обаче новият владетел искал да се Ето го на делото. разцветва държава. 803 година столица на България вече се казва Велико Престоли, който се превърна в един най-знаменит от времето. И сега като убия тоя, и после ще се получи едно, и после като уча на селото с края се бия, ама намерих един хак, дето няма да се бия никога. Преслав е имал за цел да приюти елита на българското общество. Трябва да спиш мляко и се оправя. Тук са били Трябва да се вземе по-големи обществени черни площади. как биш. Много е била нужна Някакъв силен меч. сърцето на града. И сега отиваме. Велики архитектурни художествени шедьовър. Отново имаме изградена сложната град или водовода, което си е някакво за градовете от това. Ето го, простака. След като посетихме най-големия гол, разбира се, време да ви покажа по този показател. Чакай, Тук трябва да падне внимателно. Ама Има открит саркофаг, който се смята, че е бил погребан от самия Борис I. Само на няколко метра от нея форсовият комплект включва вътрешният двор. На юг от тях се хоми хора, сграда. вие си го той. Са да къде я остат. Вие си седа Ето та. входа. Много и древната църква, която построена в град и чиято наподобява готовата на Карл Велики в Африка. По това време Що та ръка? Тропа е ясна. цар Симеон иска да свои и извисяване на страна. Тази църква трябва като едно чудеса. Когато се обещава била построена от по-стар храм. Доскоро се Не. Никъде. Та-та-та-ра, та-та-ра. Та-та-ра, та-та-ра, та-та. Та-та-та-та-ра, та-та-ра, та-та-та-та-та-та-та. Гледа Костана тук. Костана. Коста телефонче. Продължаваме, не знам. Коста. Чуди сега, той е за една секунда, да е. Айде, бе. Да. Само да намерим някакъв зата. Такова не знам да не може да мърдаш. Бедрок трябва, бедрок. Блока бедрок. Има и бедрок Edition.
И що ми трябва TNT? 2000 TNT-та. И ще го запалвам ето така. Ето го и самото TNT. Ако не знам какво означава. Интересното обаче, че вътре дървените останки не чупят саркофага. Колкото и куриозно да звучи, тези дървени останки били дадени на работниците, които ги използвали за лагерни. Това ни връща към писанията на Плиний Стари, който пише, че Конкурент цар 12, както споменах, от последните хора от 18. По тяхно време Сфинксът вече е бил изключително древен. Съществува. Ехо! Такова. Не сега що бе? Само да та фана. Само да та фана. Ела тука. Не се махкаш, чула. Що? Не съм голда. Дай сега да видим къде е това. Ето. Що я е, честничка. Ще сложа тук едно TNT. Гърби. Най-накрая съм махнаха те. И сега аз ще правя тук къщата. Можем ясно да заключим, че това е доста голям проход. Може спокойно да влезе справа. И не трябва да Християне, приключвай с Стига, ма! телефон. Стига. Еми няма стига. От колко часа вече си играеш с него? Питам те. През 20 минути го взмах. 20 минути? Не знам дали са. Станали 1 час и 20 минути. Стига лъга. Трябва да видим всяка вратишка зелени. Трябва ни то камък същия да е. Защото има някъде запушени дупки, де трябва да ги оправя. Яс. Я ще му оправям нещата. И малко прозорци. Само да намеря. Нека започнем с дупката. В интернет от време се върти една снимка, на която можем да видим как местен човек се подава в главата. Според египтологията, целта на тази дупка е поставянето на специална корона, която е била орхидейен атрибут към цялостната скулптура, така както виждаме на тези кадри от музея в Кайро. Разбира се, такава корона никога не е била поставена. През 1914 година появява една доста интересна статия в Northern Territory, която се говори за тайнпроката глава, водещ към някакви скрити в самото тяло. Къде ще е входа? Малко по-късно тази идея е оборна, тъй като в горната част на главата няма никакви кухини, освен дупката, която издобива. Щом няма вход, аз ще ме измисля вход. Самата тя е циментирана от Емил Барес през 20-те години на 20 век. Тук е момента да направим една бърза вметка, че зад главата, точно където е врата на Сфинкса, е имало още една дупка, направена от главният инженер на Хауърд Вайс. Както можете да се досетите, нейната цел е била търсенето на някакви скрити зали и тунели. Днес тя също е циментирана. А какво можем да кажем за мистериозната малка вратичка зад окото на Сфинкса? Тук хипотезите са доста фантастични, някога граничещи с абсурда. Според едни, това е лост или механизъм, отварящ вход между лапите на Сфинкса, водещ до архивната зала.
Според други, това е един вид времева капсула, съдържаща информация, оставена от древните египти, предназначена за поколенията след хилядолетия. Реалността обаче е далеч не толкова интригуваща. Това е дупка, изкопана от инженера на Хауърд Вайс, за когото говорим, като целта отново е търсенето на скрити шапки в нея. По-късно е била запушена с обикновена дупка, която си седи днес. И така достигаме до най-мистериозното. Къде е този? Загадъчните събития на него. В миналите части на няколко пъти споменахме съновната плоча на Тутмос IV, която той поставил между лапите на Сфинкса. Това, което много малко хора знаят, не могат да видят, е разстоянието между него и тялото. Насебем сега сиво платно. Ще намерим. През годините няма Аз не знам, но ще видим. Ето, намеря. Днес никой не бива допускан до мястото, тъй като около Сфинксът винаги има охрана, но може би на някои стаи фотографии ще им се скрият малко повече. За жалост, това е единствената, за която знам. Това са нахай. Почти всички хора, сблъскали се с Сфинкса, са търсили някакви скрити зали, прокляти тунели. Истината обаче, че още от най-древни времена ходовете към бялото светилище ни храм са винаги по средата. Между два архитектурни момента, било то колони, статуи или обелиски. Това важи с пълна сила за древния Египет. Както вече споменахме, те са майстори на симетрията, а това е един от най-простите закони и било нелепо да не го спазват. Разбира се, това са просто размишления. Циментовата площадка и каменният капак между лапите са изградени от Емил Бъргес през 20-те години на 20 век, като се счита за реставрационна работа. Възможно е там да е имало... Това пак влиза този простак. Ако влизаш тук, ва? Като някакъв ни поканя. Найде пътеките от... Влиза ни поканя. Като... Не поканя. Чай се режем. Костана. Да се абонирате и айде чао от мен.